Сезона на лова на шпиони и неделята на нова продължава. През седмицата председателят на парламентарната комисия за Косово в сръбския парламент обвини страната ни, че е замесена в разпространените кадри, на които сръбски военен продава секретна информация на руски служител на военното разузнаване. Според сръбския депутат, българи, хървати и македонци шпионират Белград. За българското външно министерство това не отговаря на истината. Защо Сърбия се обърна срещу нас? В студиото е бившият външен министър Сомон Паси. Добре дошли, господин Паси. Добре заварили. Сърбия преди всичко е една странна геополитическа амалгама. Трябва да си дадем сметка откъде идва Сърбия. Сърбия е наследника на Югославия. А Югославия, заедно с Индия и Египет, бяха основатели на движението на необвързаните. Да, така е. Те са гордеят с това. Необвързаните бяха петата колона на Съветския съюз в ООН. От тези необвързани те вече нямат тази роля, която имаха едно време. Всички се ориентираха към някакви по-интересни, по-перспективни групировки. Но това, което остана като наследство в Сърбия, е един миш-маш от външнополитически приоритети. Ако прочетете документите, техните официални правителствени документи, ще видите, че те имат пет приоритета. Приоритет пет столици за приоритети. Приоритет Брюксел, приоритет Москва, приоритет Нью-Йорк, където е ООН, приоритет Вашингтон и приоритет Пекин. Някой може да каже, че това е програма максимум. Защо да е миш-маш? Няма как приоритетите, всичките посоки на света да са ти приоритети. Не може изток, запад, север и юг да са ти приоритет. Как да не може? Ти или си тръгнал на изток, или на запад, или на север, или на юг. Но като оставим на страна предисторията на нашите съседи, да погледнем нещо друго. Втората много характерна за тях особеност е тяхната абсолютна обсесия по Косово. Те имат такава обсесия по Косово, която е ирационална, тъй като Косово по никакъв начин повече не може да се върне към Сърбия. И Сърбия да мечтае за това нещо, това е наистина един много далеч от реалността блян, на който те се подават. Тяхна политика, на която те се знаят по какъв начин и как да реагират. Стратегическата грешка, която прави Европейския съюз в случая, че не наблюдава и не отчита и не реагира на феноменалното руско влияние, руска пенетрация, проникване в Сърбия. Сърбия е като един анклав на КГБ в рамките на скоро Европейския съюз. И какво правят българите там обаче? Ето, че техният военен министър дори говори за това, че наистина има българско присъствие и то разузнавателно там. Председателя на комисията им за Косово го казва. Това са близки до президента Вучич хора. Ами ние сме длъжни да сме там. Ние сме длъжни да сме там. Най-големия руски шпионски център на Балканите е на 30 км от България в Ниш. Въпросът за кого разузнаваме обаче? Ето те какво казват. Казват, че България не си определяла сама приятелите и неприятелите, а някой друг, с което правят намек, че очевидно нашите партньори ни определят кого да шпионираме и кого не. България е една улегнала държава. България е станала член на НАТО, станала е член на Европейския съюз, скоро ще стане член и на Организацията за сигурност и на ОИСР, Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, базирана в Париж. България е много напред пред Сърбия и някакси при цялото запазване на дипломатическите и добросъседски отношения с Сърбия, не е Сърбия още държавата, която може да ни оценява. Така да се каже, не са дорасли до там. Но това не пречи да поддържаме едни наистина добри отношения, като много аз окуражавам българското разузнаване да бъде много внимателно в Сърбия и да засили своето присъствие там, защото това е необходимо. Сърбия е ахилесовата пета на Европа, през която прониква президента Путин. Това е благодарение на българските разузнавачи. Там е възможно този процес да бъде овладян. Горе-долу на там. Сърбия в момента е нещо като руския съветския сектор на Берлин. Берлин беше разделен след Втората световна война на 4 части, 3 западни и 1 съветска. В момента Сърбия е съветската. Голяма част от зрителите ни, които ни слушат в момента, сигурно се възмущават. И като капак на всичко, за да довършим темата Сърбия, Европейския съюз трябва да си даде много ясна сметка, че в Сърбия има едно много силно и неконтролируемо влияние на Сръбската православна църква, което излиза извън всякакви европейски акита. И затова едно малко предписание към Европейския съюз и в частност към президента Макрон, за който искахте да говорим накрая, нека направим така, че в Европейския съюз да бъдат канени държави, които преди това се присъединили към НАТО, което да важи и за Сърбия преди всичко. А всъщност знаем, че Сърбия не възнамерява или поне за момента няма подобни желания за НАТО, но що се касае до Европейския съюз, е категорично. Споменахте президента Макрон, той обяви НАТО
че е изпаднал в мозъчна смърт. Естествено, това възмути всички лидери по-големи в целия свят. А днес пък премиера Борисов вече пътува към Съединените щати. Отива ли да се срещне Борисов с така държавата, която стои начело на една организация, която според Макрон е в мозъчна смърт, именно с президента Тръмп? Нека приключим с Макрон. Макрон напоследък направи няколко каза или направи няколко недопустими, дори възмутителни неща. Първото беше, че наложи вето на определяне на дата за започване на преговорите с Македония и с Албания, което беше голяма грешка. Второто нещо е, че обиди България и Украина като за сметка на африкански избиратели, които той има. Грешка в превода. Това не е грешка в превода. Това е добре премислена реч, която президента Макрон прави някъде около Бискайския залив, където са съсредоточена определена електорална маса и той се обръща към нея, защото той се интересува от това да спечели изборите. И той играе на терена на популизма. Това ли си обяснявате изказването му по отношение на НАТО? Той си цел вътрешно политическа употреба. Или вътрешно политическа, или вътрешно европейска, но ако той претендира, че НАТО е в мозъчна смърт, той е член на НАТО, той е ядрена сила, той е постоянен член на Съвета за сигурност, той е член на всичко, за което се сетим, Франция е член или лидер, той може да прелее мозък от себе си, от... В НАТО. Той не има право, той има, дето се казва, и задължението, прерогатив да направи това, да прелива мозък, колкото има от това с качените съдове на международните организации. Всеки е длъжен да прелее от своето ноу-хау, от своята експертиза. Каквото има. Ние преляхме вашия трабант, например, в НАТО. И го откарахме там. Макар и на собствен ход, една реплика стигна. Преди това много други неща сме прелели. Много други неща преля България. Като започнем с това, че преляхме кирилицата върху евробанкнотите. Нещо, което 2002 година го договорихме и тогава никой не вярваше, че ще пише на кирилица на евробанкнотите. Много неща сме. Но ще се върнем на тръбанта, но нека преди това за президента Тръмп и господин Борисов, тяхната среща. Военното сътрудничество е майка на всички сътрудничества. Те ще говорят преди всичко за сигурност. Един от най-основните аспекти на сигурността, обаче, следващия 11 септември, знаете ли кой ще бъде? Кой? Следващия 11 септември ще дойде от Китай и това най-вероятно ще бъде Huawei, ако ние не поставим съответните бариери. Защото Huawei е една система, която ще пенетрира сигурността на целия Запад. Това не е завод за обувки, това не е завод за захар, не е завод за банани. Какво е общото обаче между посещението на Борисов в Съединените щати и тази китайска фирма, за която говорите? Съединените щати в момента искат от всичките си съюзници да се предпазват от Huawei. Това... По какъв начин? Като самите те не са забранили марката в Съединените щати? Едно е да забраниш марката, а съвсем друго е да изградиш система за сигурност. Това, което в момента се прави, и това е един от най-болезнените въпроси на американското правителство, е осигуряване на протекция срещу проникването на неконтролируеми бизнес компании, които идват от свят, в който ние не можем да имаме доверие. Добре. Дайте обаче по отношение на България и какво можем да очакваме ние от срещата на българския премиер с американския президент. Факт, че рядко се случват подобни срещи и всички ние сме вперели поглед към енергийните проекти. Не за друго, ами защото само преди ден американския посланик каза, че енергийни експерти ще идват от Съединените щати у нас и ние се питаме защо ли? Още повече можем да си наймем, ако имаме нужда от такива, да ги повикаме. Това, което трябва да искаме от Съединените щати, е онова, в което те са най-добри. В какво са най-добри американци? Те са най-добри в космоса. Трябва да поискаме да изпратим космонавт на Луната, защото Тръмп връща американците на Луната. Те нямат космически кораб сега, не дейте. Имат. Те каквото трябва. Имат от Елън Мъск, ще вземат, ще използват кораб. Като труснаците си поръчаха. Имат кораб, ще се оправят те. След като Тръмп е заповядал на НАСА да се върнат на Луната, значи ще намерят кораба. Те са най-добри в Нобеловите награди. Тоест ние трябва да тласнем сътрудничество в област, в която се получават Нобелови награди, защото ние нямаме Нобелова награда, като изключим Илияс Канети, нямаме друга Нобелова награда, дадена на българин.
Но по отношение на науките... Ние наука нямаме, надейте така. Научно... Тя е пред колапс от финансиране. Аз самия произлизам от Българската академия на науките и от Софийския университет. Имам впечатление за развитието на българската наука през последните 40 години. И знам, че ние все още имаме потенциал да влезем в един Нобелов екип и да вземем... Българин да вземе Нобелова награда. Дайте за енергетиката. И третото, в което те са... Впрочем, същата тази Нобелова награда може да бъде в областта именно на ядрените изследвания, защото тези специалисти, които идват, те не са просто специалисти по енергетика, а те са специалисти по ядрена енергетика, от които очакваме някакви идеи, ноу-хау, какво се прави с това белене, което е затънало наистина в много дълбока черна дупка. Въпросът е, ние ли поискахме тези експерти или те всъщност не бяха предложени, тъй като ние не знаем какво да правим с белене? Имате ли представа как се е развила точно тази част от историята? Дали ние сме поискали или пък те ни ги предоставят, защото виждат, че сме се оплели? Никой не може да ни натрапи експертите си, но ние наистина по отношение на белене сме се оплели. Това е проект, който е 40-45 годишен. Вече моето правителство през 2003 го ревитализира този проект, след като приключихме преговорите глава енергетика с Европейския съюз. Ревитализирахме този проект, който ако беше осъществен тогава, когато ние го започнахме, щеше да бъде на една трета от цената, която днеска се предвижда да бъде. Той отдавна щеше да работи, да е забравен, да е продаден. Да видим какво ще кажат американските експерти обаче, които... Но... много е интересно какво може да поискаме. До тук говорихме какво може да поискаме по държавна линия. Впрочем, това, което може да поискаме и сътрудничество за получаване на Оскари. Това е другото, което може да се направи. Повече ме притесняват те какво ще поискат от нас обаче. Какво ще поискат американците от българския премиер? Това, което те ще поискат от българския премиер и това, което ще им даде българския премиер, може да научите следващия петък от 10 часа сутринта. Американската посланничка Херо Мустафа ще говори пред Атлантическия клуб. Така че ще ни каже. Но вие кажете какво очаквате? А пък това, което премиера може да поиска вече не от Тръмп като държавен глава, но от американския бизнес. Споменах го това миналата седмица при вашата колежка Жени Марчева в BTV, с която сте в много остра конкуренция. След това телефона ми прегря от обаждане. Може да поискаме да бъде построен Тръмп Тауър в Видин или в Вие държите да си ги някъде. Кажете. Добре. И Тръмп голф игрище на Перелик в Смолян. Това е нещо, което може да поискаме като голяма бизнес инвестиция от американците към България. Могат ли американците да поискат от нас обаче Турски поток да не се реализира предвид факта, че вече така или иначе имаме тръбата с Гърция, която може да доставя ефтин, вероятно, някаква степен. Аз мисля, че не трябва да чакаме американците да ни поискат да спрем Турски поток. Ние сами трябва да си го спрем Турски поток, защото Турски поток е поредния руски поток, потока на господин Путин. Ние имаме такава... И на нас тая газ ще ни бъде достатъчно. Втечнена газ, само Гърция по тръбата. Такава феноменална зависимост в енергийния сектор от Русия, че да си стреляме още един път в краката, съвсем не си струва. Разбрах ви на финала обаче за тръбанта, защото преди малко стана дума за това, дали това е единственото, което ще оставим в НАТО. Вие твърдите, че кирилицата е другото. Лесно ли се разделихте обаче с тази машина? Това, което отиде в НАТО, е реплика. Искам специално да благодаря на министър Захариева и нейния екип, които много енергично довършиха няколко годишен, много труден, много комплициран проект. В НАТО в момента са изложени три артефакта от три различни държави. Това са три от най-великите сили в НАТО. Съединените щати с артефакт от 11 септември, Германия с артефакт от Берлинската стена и България с нашия трябва трабант. Трябва да се гордаете с това. Финал искам да благодаря на директорката на Военно-историческия музей Соня Пенкова, която преди няколко години оцени бъдещето на този трабант, на майка ми, която преди 35 години го купи и разбира се трябва да кажа, че това е само поредният жест на Атлантическия клуб за граница, след като направихме паметника на капитан Петко Войвода в Рим и нашия паметник в градините на Ватикана при папата. Толкова за тръбанта. Да. Благодаря ви много, Соломон Пусинов, гости в студиото. Продължаваме само след минута. Останете с нас.